Значи преди няколко дни са обадили граждани за изхвърлени отпадъци в края на селото, в югоизточната посока. Една част от които отпадъци са били опасни. Имаме действия от страна на РИОСВ Варна, които ни направиха предписание. Оказва се, че са изхвърлени 4 купчини с най-вероятно сода каустик. Не най-вероятно, а почти е сигурно, че е това вещество в твърдо състояние. Тази сода каустик на кристали и на по-едри буци в чували. Това вещество, за което казах сода каустик, може само да предизвика корозия на метални части и ако бъде разтворено във вода и пряко да има допир с човешкото тяло, може да предизвика зачервяване и изгаряне. В това състояние не е валял дъжд и няма изгледи да вали тези дни, а ние до утре ще приключим с почистването. Няма никаква опасност за населението на Карапелите. Взели сме мерки да имаме постоянен на обход от служител на кметството, което да наблюдава района, докато изнесем отпадъка в утрешния ден. Надявам се да приключим.